седа си тук, когато ще трябва да мине преглед, ама ако имаше кой да ме метне. Някаква хикс единичка. Я! Яна Маринова. Май яде нещо. Дали да не я питам да ме фърля, ама то жена бе, да не ме пък шубе. Извиняй, не, няма да искам, това сърмишка не. Сърмите. Добре, не. Абе, моля да ме метнеш до едно место. Добре сте, а? Добре. Значи само си хапна. Чакай само да пренеся. Всичко, секунда са. Мале, ма ти сигурно ще мога да ме метнеш. Спокойно, чакай. Покани, шапка, сармин, грозде. Фелипе, какво правиш? Не съм те виждал 100 години. Трябваше да ходя тук до едно място, че колата ми е напрегла тя дома. Чакай, ето махам всичко, не се притесняй. Ще я помагам, чанта. Тук някакви покани има, не знам за какво са. Покани са диви, щастливи. Добре. Ще дойдеш ли да гледаш? Еми, не знам, ще ми разкажеш. Ето тук мед, това. Не е мед, това е с прополис и вътре с... Добре, стоям много седалката отзад на мен. Нов живот някакъв се е завъдил. Къде трябва ходиш? Тук кари, аз ще казвам, тук кари направо. И после ще до едно место. Ще сложа само коланчето. Сърмички не те почерпиха. Сърмичка не, ще видим по пътя, ще попътуваме леко. Щом ще ме метнеш, мерси. Добре. Ще някой ми отказват, викат не може. Да. Ема, да ти кажа, ако не те познах, ще ти откажа със сигурност. Да, знам, ти с такава лекота направо сърмичка предлагаш на хората. Ама защо? Тя колата се заключва. Страшно ще могат да вземат сърмичките. А тия сърмички ти ли ги правиш или? Не, това са уникалните сърми на баба ми, която просто не мога да си представиш. Тя ги прави в една тенджера под налягане с такива кокълчета. Добре, после като заслизам ще си взема. Ето сега наляво. Трябва да живея в колата, защото направо от едно нещо към друго и... В колата живееш? Еми, така трябва. Я, разкажи ми. Аз играя във Варненския театър, в смисъл и в София. Обаче много често пътувам и пътувам с колата, когато ходиш по приемно Шумен, Търговище. Демек, живееш в колата. Ама живея в колата, вече си имам одяло. Рокли, сукени, секси, отзад такива не... на разни... Ти не гледай, моля ти се гледай на път, аз сега се притеснявам дали аз се кача. Ето показвам ти спокойно, ето виж. Това ми е книга, това е една много яка книга. От един пич от исторически парк, Тлееща жерава. За цар Ивайло, царя свина. Това ми е роклята, защото вечерта трябва да съм водеща на нещо си. Mm-hmm. После отзад такива удиал... разни... Да, в смисъл одеяло... Удиал... Батон... А добре, ако забравиш някоя сърмичка така на 10-20 дни, какво става? Нов живот, нещо живее, ново... Да, то в смисъл се си опаковане. Дай сега да видим, искам да ми разкажеш, моля ти се. Кога изкара книжка, от кога караш кола, преди това, след това? Карам от 14 годишна, тогава карах без книжка. И общо взето, да. Така успях да мина между капките. Добре, а каква кола? Opel Ascona. Къв цвят? Такъв златист, ма тя много беше стара. Тогава беше на 15 години, представи си. Да. А хетчбек, седан или с три врати? Имаше с две врати? Не, с четири врати си беше. Седан? Да, не, седан... Или бе, хетчбек? Не, хетчбек. Хетчбек. Значи може и да било с две врати, ама не. Асконата беше много як Opel. Да, много сериозен Opel. Беше... И си караше него. И ми си карах него, да, защото просто не можеше да се кара и от време, нали там криех се, бягах нещо. А 14 години така не ти ли е бил голем вулан? Аз не съм по-различна сега от 14 годишна. Направо първи клас и 14 и направо 100 да. И искам ти кажа, че още тогава явно ми е навика, защото аз тогава обичах да си спра някъде, защото много обичах да карам. И си спирах и си спях. И сега по същия начин карам през деня, спирам на някой паркинг или на някоя софийска уличка, отпускам седалката, така назад, слагам си възглавницата. Чай, защи тръгнем. Е така. Е, виж колко бързо става. Цак и тръгвам. Значи смисъл некъде, ако от хората да не си мисля, че ти е лошо, просто си спиш. Спя редовно, постоянно. Поне направи черни стъкла, и ако си слагай перденци. Аз си сложа нещо, примерно нещо закрия така, колкото да не се виждам, или се завия през главата. Просто когато пътуваш, ти трябва каравана, а понеже ние в България нямаме такива условия да имаме каравани, когато имаш участие, си трябва да си живееш в колата, аз тая кола, слагала съм дюшек вътре, за да спя. Винаги си взимам кола, която да ми е, поне живее в планината, трябва да е такава хем, нали, да е малко сувче, да е дигната, защото там се затъва много в преспите. В същото време трябва да не е много грамадна, да мога да паркирам лесно, да мога да спя редовно.
И да ми е такава, да ми е спортна, да ми е като мене, колисче, и като карам съм много близко. Ма аз това забелязвам интересно, много, много странна стойка имаш. Не, аз обичам да ми е опрян лакътя. Ето тук да нямам, да не трябва да се напъвам като завивам, а всичко да идва от китката. Не от тялото. В смисъл, тя ми е подпряна ръката, mm-hmm. ето тук. И от тук, просто от цялата ръка, тя движи. Интересно. И така ми е. И така интересно ми е много управление. Ами не, то така ми е много сигурно. В смисъл така, ако примерно нещо. Ако не. И всъщност така, когато съм много напред, много виждам бързи са ми реакциите, имам преди, защото ръцете само са слаби. А когато го правиш с тяло, си силен. И така. Добре, добре. Ма това е, защото карах едни такива дамски ралита. Дамски ралита. Да. Я разкажи интереса. Затова по улиците не карам така. Те бяха, имах едно. Сейченто взехме. Къв цвят? Червено. Фиат Сейченто. Limited Edition. 168 от 200 произведени бройки с подписи на Михаел Шумахер на стелките, на праговете. Яко! Това Сейченто беше направено, закараха го даже, беше ми, нещо се запали с тия дамски ралита и го закарва в Италия. Пилиха му главата, направиха му, сложиха му чип на двигателя. Тук махнаха жилото на ръчната, защото той е само... Имаше хидравличен ръч. Еми имаше една. Сложиха му хидравлика и отпред имаше едни такива, като дигнеш капака и се натяга покачването. Да, да става по-твърда. Защото минаваш между змейки, примерно имаш квадрат там... Колко състезания направи? Еми доста направих и обрах, тук имаше едно благовещение, рали благовещение, обрах всички купи. Аз понеже тръгна с... Аз се притеснях дали да ме закараш до някакъв... Ама не, аз не карам така, иначе това е друго, то е такова майсторско шофиране и примерно имаш квадрат там 8 на 8 метра с врата 2,5. Трябва да влезеш наляво завой, назад и да излезеш, примерно и пак змейка. Значи ще си пусна спокойно, е така облегалката назад, ще се върнеш спокойно, ще не се притеснявам. Сега разказвай за... И то всъщност това е готиното, че когато отивахме на едно от ралитата в Благоевград, вместо да правя наляво, назад и да излизам, влизам. Ръчна, той прави така, излизам си, змейката на кантар спирам. Махаш. Обрежи ме, и после 4 си купиха. А тя едната е Констанца Томова на Тихомир Златков, навигаторката. И тя си купи Сейченто след това и още 3. Катя Дунева си взе Сейченто. Ги би всичките, ги би. Еми тогава ги бих. И браво. После те ме дисквалифицираха, защото ми била много яка колата. И аз им казвам, хора, това е като искаш нещо да правиш. Трябва да си супер запален в него, не можеш да пестиш, не може да се, нали, да така да се, да мишкуваш. Всичко ти е на ръба, значи. Да, и е много смешно, в смисъл, как се иде? Добре, давай след Асконата сега. Ами след Асконата имах, малко карах бял голф. Бял голф, ама къв, двойка, единица, тройка? Еми, помня ли? Според мен е бил... Голф двойка. Тройка е според, беше по-обличък. По-обличък, добре, да. Голф три. Но той не е бил, нали, не беше мой. Просто го карах. Добре, а колко, а тогава вече имаш ли книжка? Вече имах книжка. На 17 я взех. На кой скара книжка? На някаква... Ладичка. Ладичка или нещо, но аз, понеже бях управител на ресторант и бях свикнала да карам лади, жигули, имам преди такива, които много трудно. Всеки млади жигули си, да. Как ти се струваха като управление, руската техника без хидравлика? Еми няма... Ти затова и си ченто после... Нямах проблеми. Да, в смисъл, то тогава се караше всичко, аз си карам всичко и камиони. Добре, и камион? Карала съм и камион. Ма те камионите са много лесно, ми е такъв голям Волво. Бе, аз камион не мога да карам, въобще му казвам. Глупости! Ти сядаш, то е една такава седала, където е така прави, много е меко, и са ни копчета натискаш и само го управляваш. Не, караш, всеки кара камион, няма такова нещо. Добре, така, а после след голфа? След голфа, да, всъщност това ми беше фиестата. Имах една винено червена, Форд Фиеста. Ето ми историята с нея. Форд Фиестата беше велика. Тя на Банско ги минаваше, ама всякакви, не знам си какви сувове, джипове и не знам си какви модерни автомобили, защото беше с едни тънички гумички. Mm-hmm. И пак явно нещо беше попикната по двигателя, но се качваше горе до Банско, до Шилигарника без никакви проблеми. Но тази Фиеста имам уникален случай с нея. Вече не съм толкова джаста праста, станала съм малко женичка и съм с тия еко палтата.
и съм я паркирала в една прякана витушка. Много е студено и съм научена, че когато е много студено, нали, тя не мога да отключиш, не мога да отключа фиестата. Навела съм се с това хубаво, нали, еко по-то, така нещо съм си направила прическа, правя се на дама, уж. Топалка, топалка. Да, и, и така духам, духам да загрея ключалката на фиестата. И както духам... На колене или клекнала? Навела се така. И както духам изведнъж, виждам, фиестата е така на 5 метра от мене, а аз на някакво Рено или Пежо, червено. И въобще, аз съм така пусто и и си отидах малко на моята да я загрея. Добре, че и си отиде там да духаш. Добре, че не е дошъл някой човек. Защото дали си имаш едно интересно? Да, няма нужда да... неговата ключалка. Няма нужда да го доразказваш. Другото, което много интересно правих, защото бях късогледа. После си оперирах очите и нямам сега вече 15 години, нямам никакви проблеми. Но бях късогледа, имах астигматизъм. И другото, което правих, дъжд. С две приятелки сме на жълтите павета. И колони от коли, при което аз виждам едно такси и отварям вратата на таксито, дръпвам я тази шофьорската предната и на шофьорската врата един хляб, на седалка един хляб. И аз дърпам и той човек така ме поглежда, взима хляба, остава го на задната седалка и ме отваря. И аз кажем, ще ме фърлете ли до лагер той? Да, няма проблем. Обаче понеже е спрял колата, след малко дотича от другите две и почва да дърпат от двете страни вратите. И аз го поглеждам, той продължава да ме гледа и ме отваря. И аз обръщам се, взимам хляба, мятам го назад, отварям им на тях, не, аз им отварям на тях и им казвам, метнете хляба отзад, те преместят хляба отзад, качват се и вече ли сме много доволни, говорим си някакви, нали, някакви глупости, при което едната отзад пита, а Яна ти откъде разбра, че това е такси? Ние продължаваме, сме задръстна, при което аз отварям вратата, единия крак отвънка, покачвам се нагоре, поглеждам, виждам, че няма табелка, връщам се обратно, виждам, че тук няма брояч, казвам, извинете, вие такси ли сте? И той, не, ще ви се карам. Вие се нагласихте трите девойки в колата. Постоянно спирах някакви хора. Смисъл, какво ли не съм спирала. И си мисля, че е такси, защото те тогава не бяха само жълти такси. Така, и че се на човека в колата и му каза да кара. Така, след, след фиестата? След фиестата имах едно червено Audi A4. Това ми беше най-хубавата кола. Какво е на хикс единицата? Ама не, тя тогава, за тогава... Тогава А4-ка? Не, всичките бяха някакви червена. Старички. Седанова или комби? Не, нормална седан, това вече сега аз си го спомням какво беше. И беше много красиво, червено, лъскавко и това ми беше пак критерия ми за кола тогава беше дали ще се качи горе до Банско до Шилигарника, защото карах ски. Трябва да кой е била колатро задължително се качил. Качваше се, но въпреки всичко трябваше да слагам вериги, докато фиестата не слага вериги. Защото това тънки гуми. Значи Форда се оказва, че е много проходим. Много проходим. Повече от Audi Quattro. Е тогавашното. Тогавашното, значи четворка червена. Да. С нея някоя история така забавно нещо. Няма, тя няма някакви кой знае какви истории. По-смешните неща бяха като... Защото самото е имал 60 аудита, 70 катастрофи с тях, нещо само се е чупело. Е, не, аз постоянно... Е, той затова сега има електрическа кола. Електрическа кола. Демек, деца казва да не го пере тока само. Да изкупен лекичко. Малко да. Няма, аз имам, разбира се, и аз не малко пъти съм се джаскала, обаче винаги така гледам да е само козметично. Само козметично. А след това, след Audi-то, после? След Audi-то вече дойде първото BMW единичка и от тогава карам само такава кола. Хиксено. Ами тогава беше единичка. Със задно? Да, но то беше с блокажи. И после вече, не знам дали имах още една единичка или вече двете хикс единици, но тази хикс единица е абсолютно същата, дори не е по-нов модел, като предишната ми. Само, че предишната беше в 2009 година, в 2015-2016 я продадох и взех тази, която е абсолютно същия модел. Тя има фейслифт, но няма не по-нов модел. Да, просто, да, толкова много си ти харесва. Толкова много ми харесва. Някак си си обличам си я като ръкавичка. Много си ми е... Пасва ти. Пасва ми. Има елегантност нея, но си е малко по-бандитска и най-важното, че лесно се продава. Защото нали, много се спекулира с това, че колите... Нали, трябва там... Бъди газар и не знам си какво, обаче ако колата ти не е някаква марка, много трудно я продаваш след това. Да, добре, не, а да не, питам, ако не е от атрактивните толкова марки. Толкова много като ти харесва следващата, каква ще е? Най-вероятно ще е пак такава.
Ба хикс единица. Ми, може да не е хикс единица, но нещо, което да е, да е ето такова, да има тия... Да му пада бързо облегалката, да му сложиш цялата манжа тук, цялата къща и да, да му да, да спиш да без проблем. И да е с кожен, с кожен салон, защото като, като се храня в колата, просто... Просто само така тук, цялото меню, цялото меню да махнеш. Ще изпира се леж. Добре де, а са, а, искам да те питам, по тия всичките караници, състезания, по тия филми, дето снимате нон-стоп, разкажи някоя история, нещо искам да ми кажа, ми е интересно да нещо, има ли някоя каскада, ти цял живот си каскадьорка с тия коли? Ей, да, това е най-якото, защото аз реално съм каскадьорка цял живот, обаче винаги правя някакви каскади, които са такива с... Аз съм добра в сценични боеве, защото правя много красиво нещата, много дълго, нали? Аз нямам кой знак каква сила, ма изглежда се едно мога. А сега в Диви щастливи това беше якото, че просто карахме какво ли не. Диви щастливи е новия филм. Диви щастливи е новия филм. Кога ще излиза? Какво там? Да намерим ли? Чакай, аз ще намеря. Гледай напред. Не се притеснявай. Ето. Ето ти. Какво е това сега? Я да ви. Това е плаката. Пиши кога излиза, 29 ноември. От 29 ноември. Да. Филма е изпълнен със страшно много хумор, защото реално две жени да направят цялата полиция диви и щастлива ли малко трудно. Добре, тук отдесно спри да, да покарам аз. Може ли малко да включи ми да ме да покарам тази хикс единица? Щом ще ме водиш ти да... По толкова хръща. Ама сега няма мърдаш седалката, интересно ми да видя дали аз ще мога да влезна, а после ще я преместя. Добре, добре, добре. Аре. Чакай, чакай, чакай. Чакай кръчето. Стой, аз знах. Няма да можеш така. А, няма, ще мога. Ще мога, чакай. Кола на... Ето, ще да не мога. Чакай да видим сега колко долу. Значи, тук със сигурно съм заклещен и няма да имам абсолютно никакъв проблем. Че се направи? Със сигурно съм заклещен и няма да имам никакви проблеми. А ти направо лежа. Значи, директна. Чакай, тесно бутончето. Добре, тръгнах. Сега лев мигач. Ето, значи ако ни спре полиция, абсолютно да си го... Добре ли съм? А, добре, само що искаш да си го причиняваш? Еми, искам да пробвам какво е да си Яна Марино, ето. Ема и сега, не, ма... сега съм застопорен от всякъде, значи абсолютно. Ма то трябва да ти е удобно на тебе. Е, човек. Ето. Категорично сме супер. Добре, извиня, че те прекъснаха, ама поне ми беше много така отвътре ме чоплеше да седа да покарам. Значи искам вече 1,90 съм, който да кажи, не ми пипайте седалката, без проблеми мога да карам. Искам да ти кажа, че постоянно по време на филма, постоянно като трябва ми се премести колата, някой идва да ми се оплаква. Сега ще им кажа, гледайте, моля ви се бричка и да, не се оплаквайте повече да, никога. Човека си се вози без никакви проблеми, нали? Добре, сега, а, понеже ми свана таза, малко ще преместа. Чакай сега ти покажа как е. Отзад да не убиеме това, не, да не убиеме некоя сърма. Не, свали си надолу, да, и си свали сама, а, така. Така, добре, разказвай сега за другите коли, за другите мотори. В Диви щастливи карахме такива, а, имахме, виждал ли си Маверика? Той е едно такова като бъги. Да. Е, това го карахме, беше също жестоко. Яко, нали? Много е хубаво. И такова АТВ примерно с 6 гуми, което е грамадно. АТВ с 6 гуми? Ами да, той е грамадно, него да, се скачват да, камери и всичко, в смисъл там... Да, знам го, аз съм го показвал, между другото имам едно видео от киноцентъра от Бояна и съм го снимал там. Точно е това с 6 гуми. Да. Съм им го показал на хората да го видят. И много е яко. И понеже през цялото време сменяме, както визи, така и сменяме коли, трябва да не я надуши полицията, защото самото е супер педантичен, постоянно с един бръснач. И е решен, че това трябва да се приключи бързо, само че няма да му се случи, защото е много отворен. Има едно уникално преследване в царевицата, защото си отгледахме царевица, такава, която наехме си агроном. Да може да си я сгазите. 4 метра стана. И ние даже смислихме да събираме после за бабите там да върят царевиците. Така са, не, та царевица не е отровна, в смисъл не трябва. Тя е бъкана с нитрати. Беше станала уникална и монтираха отпред на джипа едно такова, на като нож отпред, за да може през царевицата да мога да сваляме. Не можеш да си представиш какво усещането. Тръгваш с пълна газ, караш и пред тебе стена, се носи блъскаш стена и тя е така, поне са отворени прозорците и тя ще има отстрани и влизат такива стебла. А това е магията на киното. И най-смешното е, защото те ми казват, зави, нали, той ми казва този базил един метец отзад. Ми казва, зави, тук и аз завивам. Но аз завивам, нямам никаква чуваемост на нищо. И по някое време, както карам в царевицата, виждам ето такъв отрязък, ма точно ето тук горе, от небе. И в небето изведнъж виждам две корони на дървета. И карам, сега казвам по короните да ги разминавам. И си казах, не, това няма да го направи спрей. И разбрах, че съм карал абсолютно достатъчно.
но беше лудо. В смисъл, не мога да си представиш какво усещането, защото това е стена, която... Тя караш в нищото. Тя не, ти караш в нея. Все едно имаш е тук и все едно го буташ. И караш с газ, защото то не е да го буташ и то те спира. То си гъста си върви. Да. Ще гледаме, значи всички да ще отидаме да видим как си давала газ. Добре, едно грозница, обаче не ме пише. Дадох ти сърмите, предложих. Ето ти грозница. Сърмите да не сме ги разпилели само. Сърмите не мога ги разпилели, защото... Чакай, тук ще си взема едно тук, да го пробвам да едно тук. Плоша и сърмичка. Сърмичка ще дам. Аз там съм близо. Аз имам... Някъде трябва да има пластмас. Едно време по комунизма се носеше такава лъжица в... мъжете в мъжката лиза в джобчето. Така ли? Да, в този момент съм го изпуснал за завода. Е, малък си ти казвам. А сега аз вече си носа лъжичката с душито в джобчето на чантата. Ма то нали имаше едни такива, дето даваха три канчета, едно в друго влизаха и си носиш първо, второ и трето. Ама такива си взимам, но понякога ми се налага да ям и е с това. Ако е нещо по-откова. Е с това ям. Не бе, измивам губата си. Да си аз съм чисто плътна. Колата ми е мръсна само отвънка. Сега, обикновено като се продава кола и, нали, или доктор, или... Ама тя жена е карала. Обаче аз започвам да се убеждавам, че май не е добре, че е карала жена. Значи вие вътре имате цяла къща, не пазите дупките. Ти докато ядеш, четеш книга, кога гледаш дупките? Не е вярно, чета книга като съм спряла, а дупките, когато караш много бавно, изобщо не ти пречи, защото когато правиш нещо, което ти изисква вниманието, ти се съсредоточаваш и почва всичко да го правиш страшно педантично и внимателно, защото си под стрес. А когато си такъв, ама но ти трябва да можеш да издържаш на стреса, защото има хора, които под стрес почват да се паникьосват, докато мен стресът ме прави минорна. Аз от стрес ставам тиха и внимателна. Това, защото при това си била агресивна и сега си финна. Абе, гледам, че вътре си малко. Аз е тук ще слизам. Добре. Докарах се, ядох, една сърмичка само. Моля ти си, ако може една покана за филма да ми дадеш. Айде! Ей, харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, brichka.com, Facebook, Instagram, отивайте да гледате новия филм. Защото като гледам колко е забавно с Яран, само докато се воза, представям си и филма там. Айде си бъдеш сърма. Той ще е строг. Коя да си вземе? Ама ще се накапеш на будия. На будия, адка. Какво ще кажеш? Уникално браво на баба ти. Уникално е направо. Слизам. Мерси, че ме докара. Чао, ти си капнем. Тук ми добре съм спрел, ако искаш дръм ни после. Чао. Не се притесняй, ще се преоблека също. Чао. Добре. Чао. Чао. Супер секси модема се провлича в колата. Яко.